Здравейте! И днешното утро в страната отново бе доста студено. През следващите часове, както и утре, очакваме постепенно повишение както на минималните, така и на максималните стойности в страната. Мъглите, с които започна денят в някои котловини и низини, постепенно се разсейват. В следобедните часове от запад на изток се очакват временни увеличения на облачността, но ще остане без валежи. На много места започна да се усеща слаб вятър от юг и показанията на термометрите ще са малко по-високи от изминалите дни. Очакваме максималните стойности да достигат от 10 до към 15 градуса. В планините днешният ден започна с доста слънце. До вечерта ще има и кратки заоблачавания, особено в масивите на запад, но вероятността за валежи е минимална. И тук вятърът от юг се усилва, особено в по-високите части. Въпреки това, по върховете температурите ще останат отрицателни, а в планинските ни курорти максималните ще достигат около 5-10 градуса. В сряда южният вятър в страната ще се усили и температурите на места ще достигат до около 20 градуса. Облачността ще е променлива и при вечер в крайните западни райони ще започнат валежи от дъжд. През нощта срещу четвъртък и в четвъртък до обяд очакваме да премине студен атмосферен фронт. На много места ще превали дъжд, който във високите западни полета за кратко ще премине в сняг. В петък отново ще духа силен южен вятър и ще се затопли, но в нощта срещу събота очакваме нова порция валежи и застудяване. От неделя обаче ще се установи слънчево и спокойно време. Такова време ни очаква спокоен и успешен ден.